Важна победа обаче, която в никакъв случай не гарантира оставянето на Беласица в втория ни ешелон. И за да се постигне тази цел, в Беласица решиха да заложат на нов наставник, опитен треньор, който вече добре познава ситуацията в България и на всякакви на нива, както в ФБ лига, така и във втора лига, дори и в трета. Даниел Моралес е новият треньор на Беласица, това обявиха от Петричкия клуб. Той сподели, че идва в Беласица с краткосрочни и дългосрочни цели. На първо време основната му задача е да помогне на отбора да не изпадне. В дългосрочен план иска да накара футболистите да повярват в себе си, като им вдъхне увереност. Ето какво заяви той при своето представяне. Харесвам проекта, представен от Герасим Заков и кмета на община Петрич Димитър Бръчков. Споделям и одобрявам идеите им за развитие на клуба. Така че поздравление за Дани Моралес, който знаете добре, е редовен гост в нашите студия. Може би това ще попречи по-често да го виждаме тук, но преди всичко той е футболен треньор и ще търси своето развитие на терена. Как неговото идване ще се отрази на Беласица, ще разберем в следващите седмици до края на сезона. Ние му желаем успех както на него, така и на отбора на Беласица.